Здравейте, приятели на Боянското блато! Отново се включваме на място от имота, в който се извършват строителни дейности и доколкото разбираме от последната информация, те ще продължат. Здравейте, ние сме от Боянското блато, сдружението. Подали сме официално сигнал. Ви уведомяваме, че в момента тази тежка строителна техника в период на миграция на тези защитени видове е абсолютно забранена по закон за биологичното разнообразие. Ще проверка по сигнал еди-си кой, при проверка на място на имот 2440 се установи наличие на строителна техника, която разчиства имота. Мети главен архитект. От предходния главен архитект на район Витоша, така разрешение за строеж от 22 година. Сега тук само да кажем, протокол за откриване на строителна площадка. Ние имаме от 23-та. Имаме служебна информация по реда на Закона за достъп до обществена информация. Има искане за изменение в разрешението за строеж, в момента висящо производство, при което да се открива строителна площадка на база на разрешение за строеж, което е в процедура по изменение. Не считам, че е редно и тук трябваше район Витоша да не се изнизват техните служители, да направят малко по-подробна проверка. Констатирано ли е, Веска, нещо свързано с строежи и с тук притесненията ни за биоразнообразието? Ами няма. Това е, което нас ни притеснява, че всъщност нали, не е работа на РИОСВ да преценява строителната документация, влиянието на строителния процес. И в момента, ако продължат с багери, какъв е ефектът от това посещение? Блатото е тук и този терен е в неговите граници, както бяха обявени от басейнова дирекция и както вас, Върховният административен съд, каза, че тук има воден обект. Вие може ли да констатирате нещо свързано с това, че в момента се извършват строителни дейности във воден обект? Кошмарите, които